Директорът на Регионалната инспекция по околната среда и водите във Варна, Вентислав Николов, е в студиото ни тази сутрин. Добро утро! Добро утро! Господин Николов, да кажем първо с няколко думи, каква е дейността точно на инспекцията? Регионалната инспекция по околната среда е органа, който контролира, провежда държавната политика по опазване на околната среда на регионален принцип. Това са областите Варненска и Добричка. Контролираме фирмите преди всичко като източници на вредни вещества, дали във въздуха, дали във водите. Работим с общините на различен принцип, като им съдействаме някъде ги контролираме, местната власт. Разнообразно е във всеки случай, както казвам, шум, въздух, води, почви. Като казахте няколко пъти въздух, през изминалата седмица и преди това излезе информация, че и според доклада за състоянието на околната среда за 2015 година, 83% от варенци дишат замърсен въздух. Да, големите градове си е проблем. Фини прахови частици преди всичко въздуха се коментира. Фините прахови частици, това са под 10 микрона праха, който е наистина особено вреден за астма и така нататък заболявания и се контролира специално той. Имаме такива автоматични пунктове. Във Варна са два. На пункт Батак, това е близо до печатница, да кажем, и още един в училище Ангел Кънчев. Установените замърсявания са над нормата. Но в сравнение с миналата година, когато те са били 100, да кажем, от измерванията са били над нормата, тази година са 50, което показва едно намаляване. Но наистина това си е проблем. Фините прахови частици. Проблема преди всичко проистича от транспорта и от горенето на тези твърди горива в бита. Вярно е, че ние сме бедни. Наистина и колите не са стари и се изгарят твърди горива вместо газ. Това е нещо, което трябва да се преодолее, да го кажа, в големите градове, но не вярвам, че стане с магия. Това замърсяване, 90% от замърсяването с фини прахови частици се дължи на горивата и на транспорта. А две трети, да кажем, е от транспорта, тъй като горивата са предимно през зимните месеци. И има такава общинска програма за преодоляване на този проблем. Преди всичко, както казах, трябва да се сменят горивата. Да, другото е за изолация на сградите, за намаляване на потреблението на горива също е, да, ще даде ефект добър. Това е решение и това, което се провежда в момента така държавна политика. Много хора не си дават сметка обаче за тези неща, че ако направим изолация на сградите, където живеем, ако по-често ходим пеш, освен че здравословно, или използваме колело, или така нататък, се опитаме да намалим самите ние, нашето потребление на вредните, така, не знам, продукти на индустрията, да го наречем, това ще допренесе и за по-чист въздух, който дишаме. Повечето хора разчитат, че вие нещо трябва да направите. Не, казвам го определено, че ние можем да направим, ние работим в тази посока, но не става чудеса. Това точно така е, трябва да се промени мисленето. Когато един човек реши, че ще живее в голям град, и където има транспорт, първо той трябва да приеме, че говоря и да обучаваме и младите, нали, да се ползват колета. Да, и кмета трябва да направи велоалеи. Нали, че трябва да днеска да се лишиш от колата си, да пътуваш с градския транспорт. Градския транспорт трябва да са преди всичко тролей, буси и по-нови автобуси, да кажем. Това е наистина една такава политика, която трябва да се проведе. Или когато се отопляваш, да, Варна има възможност за газ да се газифицира.
По отношение на нивата на шума, как стоят нещата във Варна? Нивата на шума, има такава шумова карта, има доста добре направен общински план за намаляване на шума. Знаят се източниците, преди всичко е транспорта в градската среда. Не изключвам, както имаме жалби и сигнали от отделни хора, нали, че там има или дискотека, или нещо. Това не е толкова околна среда, колкото това се е инцидентно местно замърсяване. Но преди всичко е транспорта и това са по-големите улици, като или кръстовища, където има планове, както казах, общината за поставяне на шумоизолационни прегради до 17-та година, примерно. Самолетният шум е проблем за Варна. Това е колкото и хубаво, че идва туристи, толкова и лошо. Но там има възможност чрез откланяне на курсовете да ни минават над самия град, над езерото. Има такива програми, зависимост пак и от вятър и от много неща, защото сигурността е преди всичко. Но Варна не е от най-шумните градове, да го кажа. В какво се изразява контролната ви дейност? Все пак не сте пазачи да ходите навсякъде и да дърпате ушите на нарушителите. Точно така. Контрола, който провеждаме, е да кажем първо превантивен, текущ и последващ, така общо казано. Превантивен е тези оценки, които всякакви проекти, планове, програми, също общински планове, програми, се подлагат на една предварителна оценка, ОВОС му казваме, оценка за въздействие върху околната среда, където се преценява, дават се предписания, препоръки, какво да се промени, а има някъде и неразрешаеми дейности, нали, такива замърсяващи, които са. Съобразяваме се с защитени територии, където има, където да запазим за бъдещи поколения нашето наследство. Това е превантивният контрол. Текущия контрол е, когато извършваме проверки, имаме ангажименти, заводите са длъжни да ни осигурят достъп, да ни покажат документация, да направим измерване, да видим какви са замърсяванията на въздуха или водите. Те също представят едни програми, има си годишни програми по отпадъци, по въздух, води. И другите проверки, които извършваме, са пък на база на тези предни проверки. Имаме предписания, как се изпълняват предписанията. Разбира се, имаме и проверки по жалби и сигнали, които не са малко. Най-често са основателни, искам да кажа, но често и тези жалби и сигнали са съвсем други интереси, икономически да кажа, и са по-далече. Основанието е екологията, но... Интересите са различни. Ами да, аз съм имал случай, когато две съседки се карат, и тя, защото едната ритнала кучето на другата и тя решила да се обажда на органите да проверяват. Това беше преди години. Какво е състоянието на водите във Варна? Вярно ли е, че Черно море е едно от най-замърсените морета? Да, защото и не. Първо, то е едно затворено море. Не можем да избягаме от даденост. Това са, освен на морето, вижте кои реки се вливат. Това са Дунав, Дон, Днепър, Днестър. Това са едни големи реки. Дунав внася замърсяване. И веднага казвам, през годините това, което се извърши от дунавските страни, тъй да го кажа, има Дунавска конвенция, програма, много е намаляло замърсяването чрез река Дунав. Но все пак си има замърсяване. Големите руски и украински реки Дон, Днепър внасят едно замърсяване, което те са по... така... не представят данни, да кажа. В Черноморска комисия има, която в Истанбул, тези всичките 6 страни се събират и има работни групи, представят, всеки дава някаква информация. Но не мога да кажа, че е много... трябва и богат да си.
не е само да искаш. Нали. Сега не може да има война в Украина, да се водят сражения и да кажем, че е чисто. Винаги има и последствия. Но искам да кажа, че морето е по-чисто. Сравнявам го, аз близо 30 години работя в околната среда и мога да кажа какво е било при 10 и 20 години. Водата определено е по-чиста. Нормите, европейските норми за замърсяване, които сме приели и спазваме, са нашите плажове, например, единствено офицерския, и то заради шокеровия канал, нещо, тема, която не бих желал да закача, но като цяло замърсяването по брега е намаляло. Това определено мога да го кажа, защото има дълги данни от резултати от измервания на по различни показатели. Понеже разговора ни е към своя край, какви кампании провеждате и как отбелязахте Световния ден на околната среда? Да, първо искам да кажа, че не само Световния ден по околната среда, а нарочно ще ги изброя, защото всички трябва така, хората трябва да ги знаят, че 22 февруари, например, е Световен ден на влажните зони. Това са резервати или защитени територии, които са край морето, Дуранкулашко, Шабленското езеро. 22 март, това е Световен ден на водата. Тогава мотото, например, тази година беше да запазим всяка капчица от нея. 22 април е ден на земята, Световен ден на земята. Време е да дадем пример. Това беше нещо като мото. Всяка година има. 22 май е Международен ден на биологичното разнообразие. А 22 юни е Световен ден на околната среда. 16 септември – Европейска седмица на мобилността. Тогава трябва точно да покажем, че да караме колело. Ама не да го покажем, ами да почнем да го караме хората и да мислят върху тази. Това са мероприятия, които европейски, световни, които целят точно да променят мисленето на хората. И аз мисля, и това, което правим, питате какво правим. Насочени сме към училища, да, и детски градини, защото чрез децата ще променим мисленето. Те са нещо, на което трябва бъдещето. Правилно сте се прицелили, защото наистина, когато едно дете започне да прави забележка на родителите си, така, урока, който те си взимат, е много по-голям и съдържателен. Благодаря ви за тази среща, макар и времето, с което разполагахме, да беше кратко. Ще има и други виждания тук в студиото. Пожелавам лека работа на вас и на колегите ви и по-малко замърсяване, т.е. по-умни хора и по-осъзнати. Надявам се наистина да ставаме по-добри. Венцислав Николов, директор на регионалната инспекция по околната среда и водите във Варна, гостува в студиото ни тази сутрин. Позамислете се малко какво правите вие като граждани, като потребители на природните ресурси.